Тази жена се разболява от загадъчна болест, като дори лекарите не могли да разберат каква е тя. Ери Лобъл се чувствала уморена години наред и винаги била ужасно разстроена. С времето това се отразило и на кариерата й, а после преживява ужасен развод със съпруга си. В един момент тя решила, че е страдала достатъчно, и затова наела специалист по грижи за края на живота. Лекарите й обяснили, че органите й постепенно започват да спират да функционират и ако не се бори, има голяма вероятност тялото й в един момент да откаже. Така тя решила да наеме къща в красив кът на Калифорния и буквално да остане в къщата, докато умре. Цели 3 дни тя лежала в леглото си, но не умряла. Тогава тя решила, че ще излезе на последна разходка и после щяла да се върне, за да дочака края на земния си път. Докато се разхождала, тя минала покрай красиво поле с цветя. Докато се възхищавала на това поле, започнала да чува шумно бръмчене. Вижте останалото, като кликнете на триъгълничето.